Какво става, мазач? Пак ли не си мъж и предприемач, гаре? Мено ма кара тук за 5 жълти стинки магърчи царе. От фронтал. Какви 5 бе, ти за сол не си изкарал още. Гърчи ма за 5 стинки. Царе ма държи гонен. И ми вика да 5 мига свършиш. Децата ти ще умрат от глад. Сега до утре сутринта ще работи. Предприемач, как е света през камерата? Света през камерата? Да. Добре. О! Видим тук какво си свършил днеска, нищо не си свършил. И задръжки! Шефе, малко материал, че падна, няма да се притесняваш, не? Работи общак така. Това човек го е връщи майстор с каналата, общак ми вика. Отжам на него. Това е най-големия общак. Ето. Мен остана голяма работа, вече работи във фирма Галю Никоя. Вече го раздава рапел, Демек голям предприемач с големи възможности на него.